Ние сме говорили вече, че имаш бъдещи планове за ледената парзалка, която е в момента пред стадиона, да се развие. Да, за съжаление все още няма развитие по този въпрос. Просто управителите на ледената парзалка все още не са провели тези контакти с община Велико Търново, но смятам, че в най-скоро време този въпрос ще се разреши и тази база, която имаме в момента, ще я развием още по-добре. Какви са ти плановете за нея? Плановете ни на първо време са да се покрие с шатра това поле, което съществува в момента, което е около 400 квадратни метра, като след време самото поле да се разшири поне два пъти, като целият комплекс си остане покрит и да се използва целогодишно. Разкажи за хокейния клуб, как решихте да го създадете? Хокейния клуб, той просто се създаде от само себе си, бих казал, след като в града отново имаше парзалка през 2007 година. Започнахме да се събираме стария отбор, започнахме да тренираме и просто идеята за създаването на този клуб и за участието в тази Балканска хокейна лига така се изникна спонтанно. През миналия сезон участвахме заедно с отбора на Червена звезда. Така доста успешно видяхме, че тази идея има бъдеще, че можем да направим нещо позитивно и тази година си създадохме нашия клуб и си участваме напълно самостоятелно, което между другото очудва всички в София и от гостуващите отбори на Арис, че отбор извън София, който няма база, който не тренира пълноценно, играе добър хокей и постига добри резултати. Всъщност това е единствения български отбор извън София? Да, това е единствения български отбор извън София. Има някакви наченки на създаване на хокей в Бургас, но там нещата са само на ниво детски хокей. Нали, събрали са малки дечица, които евентуално след години ще станат хокеисти. Но мъжки хокейен отбор извън София е единствено нашия. Спонсори намирате ли или изцяло на ваша разноска? За сега сме изцяло на наши разноски. Има интерес от бизнесмени от града, но за сега всичко се покриваме сами, като финанси. Разкажи за първенството, в което участвате, Балканската аматьорска хокейна лига. Балканската аматьорска хокейна лига за мен е една много добра идея. Идея да се популяризира още повече нашия спорт, да се включат максимален брой играчи. Самият факт, че в Балканската хокейна лига участват 7 отбора, в официалното първенство на България са 4, говори сам по себе си за интереса към това първенство. Всяка година се увеличават отборите, които участват. Има идея да се включат и отбори от Румъния, да се увеличат и отборите от България, да се завърнат момчета, които на времето са играли, които по една или друга причина са приключили с хокея. Отборите от така наречената група да си имат един дублиращ отбор, който ще играе в Балканската хокейна лига и там момчетата ще могат да се обиграват юношески отбори, които така са по-добри, също да могат да участват и да вървят напред. За мен идеята е прекрасна, стига да се умеят хората, които се занимават с това нещо, да направят самата организация още по-професионална, защото тази година имахме известни проблеми с организацията. Доста от мачовете, които трябваше да изиграем, се отложиха. А същевременно имаме момчета, нали, които работят на смени. Бяха си направили така смените, че точно в тези дни да бъдат свободни. После им направиха проблем. Работодателите не ги пуснаха в дните, в които бяхме на мачове. От това страда отбора, нали, че не можем да се съберем в пълен състав и да участваме. Просто има много подробности, които трябва да се уточнят, но мисля, че има бъдеще пред Балканската хокейна лига. Какви са първите стъпки, които трябва да се направят, за да се надяваме, че търновския хокей ще има добро бъдеще?
Ами това, което казах, просто да се тръгне поне да се строи тази база, от която имаме така голяма нужда, просто да се отдели място за това нещо, да се намери финансиране, да се изгради базата. Това е задължителното нещо, което трябва да се направи, за да имаме по-професионален хокей. Това е задължително. Просто оттам трябва да се тръгне. Всичко друго съм сигурен, че ще дойде в последствие. Най-важното е базата.